Реформацията, 500 години от реформацията. Едно велико епохално дело, което промени историята. Нека да се помолим още веднъж за Словото. Святи Господи, благодарим Ти за това, че можем днес да се съберем 500 години след това, което стори Мартин Лутер. Но за да дойде той, имаше много предшественици. Благодарим Ти за Савонарола, за Ян Хус, за Джон Уиклиф, за всички останали, които са дали живота си, за да може тази Библия да достигне до нас, на нашия език. Благодарим Ти за реформацията в Европа, за реформацията в света, която е докоснала и нашия живот, която е, се отразила и на българската история, макар и не толкова мощно, колкото на историята на Западна Европа и на Америка. Но сега, Господи, моля Те, помогни ни да научим нещо повече за това време и най-вече за Тебе, защото всичко, което говорим, всичко, което обсъждаме, Господи, Ти си в Неговия център. Ние искаме Ти да бъдеш издигнат, искаме да научим повече за Тебе. И когато учим за историята, ние учим за Твоите велики дела в нашата история. Молим се в името на Господ Исус Христос. Амин. Още веднъж добре дошли на всички и честит празник. Този месец празнуваме един голям юбилей. Както вчера един от нас празнува своя юбилей, днес празнува един още по-голям юбилей. Не знам дали има тук хора, които са за първи път. Ако ти си тук за първи път, сигурно се питаш, що за църква е това? Дали това, което тук се проповядва, е истината? Много хора се задават този въпрос, когато отидат на ново място, нали така? Днес мнозина претендират, че са глашатаи на истината. Заливат ни със всякаква информация от телевизия, радио и интернет, от пресата. И всеки ден до нас достигат новини, коментари, анализи за събития и случки от България и от света. Проблема обаче е, че ние не знаем кое от тези неща е истина и кое не е истина. Дали това е истинска или фалшива новина. Дали да вярваме на казаното или да го пропуснем покрай ушите си. Защо не вярваме? Каква е причината? Причината е, че днес има много медии, на които се плаща за да разпространяват фалшиви новини. Даже миналата година Оксфордският речник обяви думата пост-истина за дума на годината. Пост-истина. Защото истината е вече рядкост. Не, че не съществува. Просто хората не знаят къде да я намерят. Много хора търсят истината в източни религии, окултни учения и практики, гледат филми за отвъдното, ходят да им предсказват съдбата или четат хороскопи. Но така си дават среща вместо с Бог с демоничните сили. Други хора намират душевен мир в философията, науката, изкуствата. Ти можеш да намериш много зранца истина в тези сфери на човешкото познание. Но там ще намериш освен истина и много полуистини и лъжи. Третата група хора се обръщат в търсенето на истината към църквата. Повечето българи се идентифицират с православната църква, макар и да са силно разочаровани от нея. Тук е нужно да припомним една библейска максима, която да имаме предвид, когато си търсим църква. И тя е известна, но ние често я подценяваме и тази максима гласи: по плодовете им ще ги познаете. Когато си търсиш църква, припомни си тази библейска максима в Матей 7 глава. Но ти си дошъл тук и сигурно се питаш дали и тези тук не са като другите. Нека тогава да ти кажа нещо за нашата църква. Ние сме Българска протестантска църква Нов живот. Името на църквата е Нов живот, защото ние разказваме на хората за новия живот, който те могат да имат чрез вяра в Господ Исус Христос. В името фигурира и думата българска, защото ние обичаме България и нашето служение е насочено предимно към българите. Това не означава, че хора от други страни не са добре дошли, разбира се, сред нас. И накрая, освен че това е една църква, която се казва Нов живот и е българска, ние сме протестантска църква. Както знаете, съществуват три клона на християнството: православие, католицизъм и протестантство. И сред протестантите има много деноминации, но всички те водят началото си от реформацията.
Протестантското движение е родено точно преди 500 години, на 31 октомври 1517 година, когато един никому неизвестен католически монах забива своите 95 тезиса на вратата на Витенбергската църква в Германия. Този монах се казва Мартин Лутер. Той се надява по този начин да предизвика дебат относно злоупотребите в католическата църква. Но вместо това, той предизвиква революция, чийто пламък продължава да гори до днес. Така че няма да е преувеличение, ако кажа, че съществува невидима нишка, която свързва братя Шкоркел 13 с вратата на Витенбергската църква. Всички протестанти, баптисти, методисти, конгрешани, англикани, педесятни, божии църкви, свободни църкви, всички ние сме наследници на Мартин Лутер. По повод годишнината от протестантската реформация, днес започваме една поредица от проповеди за пете соли. Думата сола или солус на латински означава само. И ние ще си говорим за тези пет само или за тези пет стълба или пет принципа на реформацията. В тази малка дума солус е съсредоточен, както казва един теолог, е съсредоточено окото на бурята на реформацията. Сола. С разпространението на реформацията първите реформатори измислили пет фрази на латински, които се превърнали в мото на реформацията. И тези фрази обобщават основните неща, в които Лутер и последователите му се различават от католическата църква, а може да кажем и от православната в някои от тях. И това са пете соли, наречени на латински сола скриптура, само писанието, сола фиде, само вяра, сола грация, само благодат, солус Христос, само Христос и накрая соли део глория, слава само на Бога, соли део глория. Тази поредица, която ще разгледаме през този месец, ние ще изследваме всеки от тези стълбове и ще видим какво е тяхното значение за нас днес, тук в България, в Варна, в нашия живот, на нашето работно място, в нашето семейство. Сола скриптура. Това ще е заглавието, това е темата на нашата първа проповед днес. Само писанието. Защо само писанието? Какво означава това? Това означава, че Библията е единственият авторитет на нашата вяра. Преди малко говорихме за истината по принцип, че е трудно да намерим истината в този живот. Колко още по-сложно изглежда на откриването на истината за духовните неща, за Бога. Как да знаем дали една църква, един пастор, един свещеник, един проповедник казват истината? Отговора на реформаторите е сола скриптура, само писанието. Това е източника на всяка истина. Библията е чистото и непогрешимо Слово Божие. Ето какво се казва в символ вероюто на нашата църква. Бог използва святи хора, за да запише писанията. Както чрез Стария, така и чрез Новия Завет до нас са достигнали думите на самия Бог. Като произхождащи от Бога, те са безгрешни и са единствения стандарт за вяра и практика. Чрез тях ние се обогатяваме, като научаваме истината за много неща. Те ни говорят какво е грях, поправят ни и ни връщат в правия път. Напътстват ни в живот на праведност. Сола скриптура. Има няколко причини, поради които ние приемаме Библията за единствен и последен авторитет. Първата причина е, че писанието съдържа свидетелства на очевидци. В 2 Петрово 1 глава, 16 стих, се казва, защото когато ви обявихме силата и пришествието на нашия Господ Исус Христос, ние не следвахме хитро измислени басни, а бяхме очевидци на Неговото величие. Очевидци. Когато Исус възкръсна, Той се яви на повече от 500 човека. Когато Моисей пише как израелтяните са пресекли Червеното море, той има повече от 2 милиона свидетели. Библията не е като Корана, не е като книгата на Мормон или като съчиненията на Дънов, които са съставени въз основа на виденията само на един човек.
Библията не е нещо, което някой е гледал по Animal Planet или е прочел във Facebook. Библията е исторически документ, съставен от свидетелски показания, потвърдени от археологически открития и извън библейски документи. Когато разтвориш Библията, ти четеш историята, ти четеш исторически документ. Ето как, например, историка апостол Лука започва своето Евангелие. Лука, 1 глава, 1 до 3 стих. Той казва: понеже мнозина предприеха да съчинят разказ за съвършено потвърдените между нас събития, съвършено потвърдените, както ни ги предадоха онези, които от началото са били очевидци и служители на евангелското слово, видя се добре и на мене, който изследвах подробно всичко от началото, да ти пиша наред за това почтение Теофиле. Самия Исус живееше под авторитета на писанията, защото за него това, което казва писанието, са думите на самия Бог. В Матей 5 глава, 17-18 стих, Исус казва: да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша, а да изпълня. Защото истина ви казвам, докато премине небето и земята, ни една йота, ни една точка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. Исус се покоряваше на авторитета на Словото. Някой е казал парадоксално, но факт. Истината е, че няма свобода отделно от външен авторитет. Да кажеш: аз съм авторитет за себе си, аз съм закон за себе си, означава да съм роб на себе си, което според римския моралист Сенека е най-лошото от всички робства, да си роб на себе си. Само когато се поклоня на авторитет, който е извън мен, аз съм свободен. Божия син беше под властта на писанието и той беше под властта на своя отец. В Йоан 5 глава, 27 стих четем: и дал му е власт да извършва съд, защото е човешкият син. Бог е дал власт да извършва съд. Исус се покоряваше под властта на отец. Нима Исус беше по-малко себе си, когато той се покоряваше на властта на отец и на неговия авторитет? По същия начин и ние, както Исус, трябва да се покоряваме на Отца и на Светото Писание. Питър Форсайт е прав, когато казва: първото задължение на всяка душа е да намери не своята свобода, а своя господар. Не всички говорят: аз съм свободен, аз имам права. Всички търсят своите права, не търсят своите отговорности. Всеки говори за свобода, никой не говори за това, че трябва да се покорява на господар, на господаря на Вселената. Защото, както казва Филипяни 2 глава 5 стих, там апостола ни казва: имайте в себе си същия дух, който имал Исус Христос, който като беше Божия образ, пак не счете, че трябва да държи твърдо равенство с Бога, но се отказва от всичко и като прие образ на слуга, стана подобен на човеците. И като прие човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Затова и Бог го превъзвиши и му подари име, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус Христос да се поклони всяко коляно от небесните, земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ. За слава на Бога Отца. Поклонение, покорство на Словото. Имайте в себе си същия дух. Исус се покоряваше на Словото. Покоряваш ли се на Словото и ти? Парадокс е, че когато се смиряваме и покоряваме на Отца, Той ни благославя и се прославя в нас. А не обратното. Когато се опитваме да прославяме себе си, ставаме за смях, нали така? Библията е единственият авторитет на нашата вяра. Тя е уникална книга. Уникална книга. Димитър Тарев е писал своята четирология 15 години. Гьоте е писал Фауст 40 години. Библията е писана в продължение на 1500 години от повече от 40 автори. Между тях има царе, юристи, професори, мъдреци, занаечии, министри, съдии, генерали, рибари, овчари, говедари, лекари, свещеници и пророци. Някои са писали в пустинята, други на морския бряг,
трети в царския палат, четвърти в овчарската кошара, пети по време на заточение, шести в затвора с вериги на нозе и ръце. Писали са на три континента, на три езика. Това е Библията. И въпреки всичко, Библията притежава чудно единство. Състои се от 66 книги, 39 в Стария и 27 в Новия Завет. Стария Завет се състои от книги на закона, първите пет книги, петокнижието на Моисей, след това от пророчески книги, тук влизат историческите книги, големите и малките пророци, и накрая от поезия, от псалми, притчи. Новия Завет се състои от 4 евангелия и посланията на апостолите, свързани помежду си с деяния на апостолите, които хвърлят този мост между евангелията и посланията. И накрая Новия Завет завършва с откровение, една пророческа и апокалиптична книга. И всички тези 66 книги разказват едно – историята на човешкия бунт и милостивия Бог, който търси покаяние и вяра. Това е Библията, Божията любовна история към човечеството. Библията не е мит, събитията в нея наистина са се случили. Това е историята на нацията Израел и на личността Исус. И тази история е разказана от гледна точка на Божия план за спасение на човечеството. Първо, писанието е наш върховен авторитет на вярата, защото съдържа свидетелство на очевидци. Второ, писанието е боговдъхновено. Второ Тимотей 3 глава 16 стих казва: всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поучение, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата. Всичкото писание е боговдъхновено. Тук думата боговдъхновен на гръцки е теопнеустос. Теопнеустос. И тази дума се използва единствено тук, на това място в цялата Библия. Никъде другаде не може да я срещнете. И думата теопнеустос означава буквално вдъхнат от Бога, инспириран от Бога, вдъхновен от Бога или издишан от Бога. Теопнеустос. Но има и други пасажи, които подкрепят и потвърждават това твърдение за боговдъхновеността на Библията. Например, Бог вдъхна дъх на живот в Адам. Исус духна върху апостолите и каза: приемете Святия Дух. Четем това в Йоан 20 глава. Според Петър пък, Павел пише с мъдрост, която Бог му е дал. Той казва, че който изопачава и не следва думите на Павел, всъщност върви към погибел. Това е написано във 2 Петро 3:16. Също така, писанието идва с думи, научени от Духа. Думи, дадени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци, казва апостол Павел в 1 Коринтяни 2 глава 13 стих. Евреи 1 глава, 1 и 2 стих казва: Бог, който много пъти и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни ни говори чрез Сина, когато постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете. А в Йоан 1 глава 14 стих се казва: и Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, слава като на единородният от Отца, че беше пълно с благодат и истина. Писанието е боговдъхновено, то идва директно от Бога. Теопнеустос. Именно затова то е непогрешимо и единствен стандарт за вяра. Сола скриптура. Това не означава, че ние отхвърляме църковната история, преданието, църковните събори, мненията на учени, богослови. Това са неща с голяма стойност и църквата не бива да пренебрегва хилядолетната мъдрост, натрупана през вековете, но тези неща, колкото и добри да са, не могат да имат същия авторитет като Божието Слово. Можем да използваме следната метафора. Библията е върховният съд на християнската вяра. Преданието може да се оприличи на районен съд, по-ниско. Доктриналната основа е като един окръжен съд, поставен малко по-високо. Църковните събори са апелативните съдилища, а Библията е върховния административен съд, срещу чието решение не могат да се повдигат жалби. Каквото реши, това е.
Протестантите приемат, че Божието Слово е Боговдъхновено и записано от човеци, които са използвали своите думи, мисли, дарби, стил. Това означава, че Библията е най-висшето откровение за Божията истина. Тя е обективно съществуващо Божие Слово, без значение дали някой го чете, дали го вярва, дали му се покорява. Тя обективно съществува. Някой беше казал: да спориш с невярващ относно това дали Библията е истинна, е като да спориш дали един нож е остър. Ако някой твърди, че ножа не е остър, тогава го попитай: искаш ли да ти порежа пръста? Ако ми разрешиш и ако потече кръв, тогава ще видиш, че ножа е остър. По същия начин, хората не е нужно да вярват в Библията, за да работи тя в сърцата им. Достатъчно е само да говорим Слово и тогава то пронизва като остър меч. Като меча на духа пронизва техния дух и работи. Работи в техния живот. Хората отхвърлят Библията не защото тя си противоречи, а защото им противоречи. Библията е върховен авторитет на вярата, защото тя е непогрешима, Боговдъхновена, съдържа свидетелство на очевидци. Исус се покоряваше на Библията. И заради всичко казано до тук, Библията е върховен авторитет и по въпросите на морала. Само преди няколко дни гледах по телевизията за един случай, когато ученици нападнали учител в Садово, преподавател по английски в Садово. Не знам дали гледахте този случай. Единият от учениците е удрял учителя с дървен кол и с юмруци. И след инцидента дадоха интервю с майката на това момче. И майка му казва: за да го направи това нещо, може нещо да му е казал учителя или да го е ударил. Той без причина не може да удари. Аз си знам детето. Брутално насилие, сексуална разюзданост, потресаваща престъпност. Добре дошли в страната на моралния хаос. Блатото на сексуалната безпътица, града на греха, когато няма Бог, няма законодател. Когато няма законодател, няма закон. Когато няма закон, няма критерии, стандарт за добро и зло. И когато няма стандарт за добро и зло, всичко е позволено. Един съдия сложил Библията на масата и казал: това е за тези, които вярват в Божия закон. И след това взел Конституцията, сложил я върху Библията и казал: а това е за тези, които вярват в човешките закони. И най-накрая взел един пистолет, сложил го върху Конституцията и казал: а това е за тези, които не вярват в нищо. Когато отхвърлиш Библията като абсолютна истина, в края на краищата прибягваш до използването на груба сила, защото нищо друго не ти е останало. Защо, например, днес хората толкова много харесват референдумите? Запитвали ли сте се? Защо харесват референдумите? Не е ли една от причините това, че ние не вярваме в абсолюти, не вярваме в абсолютната истина? И след като веднъж се отдалечиш от принципите на доброто и злото, ти си подвластен на това, което Франсис Шефър, един голям християнски мислител, нарича тиранията на мнозинството от 50% плюс един. 50% плюс един глас, това е тиранията на мнозинството. Ние предпочитаме тази тирания пред това да се поклоним на авторитета на Божия абсолют, на истината на Божието Слово. Следователно, по отношение на пробните бракове, хомосексуализма, аборта, инвитро, евтаназията, сурогатното майчинство, няма значение какво казват гей-активистите, обществото, майките, децата, Холивуд или BTV. Има значение какво казва Библията по тези проблеми и по всички останали въпроси в нашия живот. И накрая, Библията е авторитет в нашия живот. Тя е непогрешима. Тя е исторически достоверна, защото се състои от свидетелства на очевидци. Исус се покоряваше на Библията. Библията е стандарт за морал.
И накрая Библията показва кой е единственият път за спасение. Това е централната истина в Библията и централна истина за реформацията. Благодарение на именно на тази истина, Мартин Лутер забива своите 95 тезиса на вратата на Витенбергската църква. И за него е ясно, че спасението не е в църковните ритуали, не е в църковните таинства, не е в всички тези практики, които не означават нищо за обикновения човек, а спасението е само в личността на Исус Христос. Спасение по благодат, чрез вяра, не чрез дела, за да не се похвали никой. Исус Христос е пътя, истината и живота. Той каза за себе си това нещо. Вярваш ли, че спасението е само чрез Него и само в Неговото име, защото няма друго име дадено на земята между човеците, чрез което трябва да се спасим, освен името Исус Христос. Няма друго име, няма ритуал, няма нищо друго, чрез което да можем да се спасим. Тъй като Библията е най-висшето откровение на Божията истина за спасението, наше първо задължение е, като вярващи, като християни, да познаваме Библията, да вярваме в Библията, да проповядваме Библията и да се покоряваме на Библията. Да бъдем библейски основани християни. Неведнъж тук съм споменавал пред вас за книгата «Изтезаван заради вярата си» на българския пастор Харалан Попов. Искам да завърша с отказ от нея, в който пастор Попов разказва за острия глад за Библии по време на комунистическата диктатура в България. Той пише: веднъж чух за някаква тайна фабрика за Библии, която била в задната част на един християнски дом в покрайнините на София и се запътих натам. Намерих я и вътре видях 7 души около една дълга маса. Неизвестно как те се бяха здобили с Библии и всеки приписваше на ръка старателно и бавно Библията. Гледката беше невероятна и много показателна за окаяното положение на християните, които живееха при комунизма без Светото Писание. Единия приписваше Йоан, друг Лука, трети Деяния на апостолите, по 12 часа на ден. Щом завършиха някоя книга, я слагаха при другите и почиваха цялата Библия. Макар и никога да не видях други, но чух за още фабрики за Библии. Фабриките работеха ден и нощ, но за година произвеждаха най-много по 25 Библии. Един сакат човек със стара пишеща машина в ръцете правеше по няколко книги, но всичко беше капка в морето. Младежите християни идваха и питаха: пасторе, няма ли някоя Библия и за нас? Ами идващото поколение, как щяхме да ги учим на Божието Слово без Божието Слово? Лежах на тавана и се молех дълбоко натъжен. Нещо трябваше да се направи. Днес ние се радваме на религиозна свобода. Можем да си купим Библия от почти всяка книжарница в страната. Как можем тогава да пренебрегваме Светото Писание, когато преди нас толкова много хора са умирали за Него, за Боговдъхновеното, истинно, исторически достоверно, животопроменящо Слово, за най-висшия авторитет на нашата вяра? Ние вярваме в сола скриптура. Вярваме само в Писанието. Нека да се помолим. Святи Господи, благодарим Ти за Твоето Слово. Благодарим Ти за Светото Писание, за Библията. Благодарим Ти за всички тези повече от 40 човека, които са участвали в написването и са оставили, може би, отпечатък от своя стил върху него. Но ние вярваме, че всичко, което е записано, идва директно от Тебе. То е диктувано от Святия Дух. То е вдъхновено от Духа. То е Богов вдъхновено. Всичко тук, което виждаме, ще премине един ден, но Твоето Слово остава. То пребъдва до века, защото То е истина, То е абсолют. Ти си Словото Божие. Ти си този, който дава живот. И ние сме благодарни за Твоето Слово. Благодарим Ти, Господи, че можем да го четем на своя роден български език. Благодарим Ти за всички тези реформатори, които са се борили, за да може хората да имат Божието Слово. Благодарим Ти за Кирил и Методий, които се бориха срещу триезичната ерес и убедиха папата, убедиха католическата църква, че всеки народ има право да изучава, да чете Божието Слово на родния си език.
Благодарим ти за тази реформация, която е настъпила тогава в България. Благодарим ти за реформация, която настъпва днес. Благодарим ти за всяка църква, която е библейски основана, която издига Твоето Слово, която вярва само в Твоето Слово и го издига като единствен авторитет на своята вяра. Господи, аз се моля за промяна, моля се за трансформация, за преображение и в онези църкви, които издигат и други авторитети. Моля се, Господи, нищо друго да не бъде издигнато над авторитета на Божието Слово. Още веднъж, Господи, благодарим Ти за този принцип, Сола Скриптура, на първите реформатори. Помогни ни ние да бъдем реформатори в нашето поколение и да донесем това Слово до тези, които не Те познават. Молим се в Твоето име, Исусе. Амин.